Здравейте! Замисляли ли сте се някога за онези мънички думички в български език, които сякаш, почти не забелязваме? Днес ще си говорим точно за тях. Ще видим как тези дребосоци всъщност носят огромно значение и превръщат едни обикновени изречения в истинска жива реч, пълна с емоции. И за да се потопим в темата, ще започнем с една малка загадка. И то от една много обичана българска книга. Ето го и диалогът от «Войната на таралежите». Слушайте внимателно. «Хайде да решим заедно твоята задача», предложи Юлия. «Ще видиш, че не е мъчно. Чел ли си «Нощем с белите коне»? Забелязахте ли тези удебелени думички? Хайде, ще, не, ли? Толкова са кратки и почти невидими, а сега си представете, че ги махнем. Опитайте да прочетете изреченията без тях. Смисълът или се губи, или тотално се променя. Нали така? И ето тук идва и въпросът. Каква е ролята на тези думи? Какво точно правят те, за да променят цялото усещане, целият смисъл? Точно това е загадката, която ще разплетем заедно в следващите няколко минути. Добре. Отговорът на първата част от нашата загадка се крие в една много специална група думи. Запознайте се с частиците. Истинските невидими помощници в езика. И така, какво е това нещо, частицата? На пръв поглед определението звучи малко сухо, нали? Неизменяема част на речта. Но всъщност е много просто. Представете си дума, която сама по себе си не означава почти нищо. Обаче, нейната суперсила е да помага на другите думи, да ги направи по-силни, да обърне смисъла им или пък да помогне за изграждането на цели граматични форми. И тук става наистина интересно, защото тези частици са като швейцарско ножче, имат страшно много функции. Погледнете само. Имаме такива за усилване, като дори или даже. После, за подкана. Помните ли хайде от примера? Ето го. Въпросителните. Без ли и нали, как изобщо щяхме да си задаваме въпроси, а? Разбира се, класиката. Да и не. И накрая, но не на последно място, граматическите ни помощници, по и най за сравнение и разбира се нашето любимо ще, с което гледаме в бъдещето. Добре, теорията е ясна, нали? Време е за малко практика. И тук ще се спрем на една от най-често срещаните правописни главоблъсканици, а именно частицата «не». Само че преди да се хвърлим към «не», едно супер бързо, но важно напомняне. Помните ли частиците «по» и «най»? Когато ги сложим пред прилагателно, за да сравняваме, винаги слагаме тире. По-голям, най-хубав, лесно е, нали? Добре, сега вече да се върнем на «не». И ето го и големият въпрос. Кога пишем «не» отделно и кога го залепяме за думата? Правилото всъщност е доста логично. Пишем го отделно, когато е с глагол. Например, не виждам, не разбирам. Но пишем го с лято, когато то на практика създава нова дума. Например, с прилагателни. Не забележим. Или пък при онези специални глаголи, които просто нямат смисъл без «не» отпред. Някой да е чувал за глагола «хая»? Не, нали? Затова е нехая, с лято. Супер! Разгадахме частиците. Но в езика има и друг тип малки, но мощни думички. Време е да поговорим за тези, които са, чиста емоция. Преминаваме към междуметията, истинският език на чувствата. Само чуйте този невероятен откъс от ние връбчетата на Радичков. Ц, ц, ц. Почнахме да цъкаме ние с езици. Чирик, чирик, чирилик, чик. Джив, фр-фр-фр, яйде към реката. Просто е пълно с звуци с живот, нали? Всички тези думи, които чухте, цъкането, чуроликането, летенето, това са междуметия. И тук също като при частиците, говорим за неизменяеми думи. Работата им обаче е съвсем различна. Тяхната цел е да изразят директно чувство. Ах, ох, ех. Или пък да имитират звуците, които чуваме около нас. Бум, тряс, мяу. Можем да ги разделим на две големи основни групи. Първата са тези за чувствата, възклицателните. Всичко от браво и ура до ох и олеле. Втората група са звукоподражателните. Те са буквално саундтракът на нашия език. Бао-бао, мяу, чук-чук. Всичко, което чуваме. И най-хубавото. Пунктуацията тук е супер лесна. След междуметието просто слагаме или запетая, или удивителен знак. Зависи колко е силна емоцията. Ах, колко е хубаво! Или ах, колко е хубаво! А когато имаме съставни повтарящи се звуци като ха-ха-ха или пък леле-мале, просто ги свързваме с тире. Толкова е просто. И така, неусетно стигнахме до финала на нашия днешен урок.
Време е да съберем всичко на едно място и да видим какво беше най-важното. Та, какъв е големият извод от всичко това? Ами, че частиците и междуметията може да са дребни, почти невидими, но без тях езикът ни щеше да е ужасно скучен, плосът и безцветен. Едните дават структура и смисъл, другите – цвят, емоция и звук. И двете заедно доказват едно – в езика наистина няма малки и незначителни детайли. Това беше всичко за днес. Урокът приключи. Наистина се надявам, че е било полезно и най-вече интересно. Ако искате да продължим да разгадаваме тайните на български език заедно, знаете какво да направите. Абонирайте се, за да не изпускате и следващите ни анализи. До скоро!